Някой иска ли нещо да ме пита? Да. Ами, сега ще обсъдим да видим колко... Като включим едно упражнение 2 часа... На което не да го изключим, а да го... Включваме го. Ми, защото и в него изкарвахте точки. Добре, него ще го... Ние 2 часа ли обсъждаме? Да. Значи за 1 час ще го броиме. И ще видим коя е темата днес. Още за 3-4 часа. 16 до 19. Така. Не още 3 часа от човек. Значи 20, 21 и 22 за другия път. И предполагам още... Още 2 часа. Ако не го броиме, то е още 2 часа, поне ще имаме. Еми... Без тоя 2 часа. Да. Имах с тоя 3. Общо 3, да. Общо 3 часа с тоя. Така. Няма страшно, че се договорим ако... Да, само че пък да не стане много дълго, 10 часа и така нататък и всички да изкарат частици тогава. Това няма лошо. Така, значи за другия път казахме кои са темите, заповядайте сега да четете. Имате си заявка. Слушам и от миналия път, хайде. Ме за днешните прочетете. Вие ще за другия път ще четете тогава. Айде! Да я чуем, защото има там ангажимент. Всеки човек е индивидуален, даже неречните признаки се различават по пръсти и отпечатъци, ДНК, ушна мида и чук характер. Човек трябва да се доказва с сила, знания, умения, норма за поведение, да отстоява принципите си, да бъде завършена личност. Малко от хората стават личности. Доказвате своята личност в цял живот. Аз мисля, че съм личност, която трябва да се доказва цял живот. Повечето хора са малодушни и са като мека дума човеците на по-съмите. Какво искам да бъда? Искам да бъда винаги усмихната, доволна от живота си и преуспява млада жена. Да играе кариера в сферата на граничното изкуство. Искам да ида в чужбина и да се реализирам там, понеже съм виждал възможност за игра. Какво искам да бъда? Искам да спре инфлацията в България, хората да имат сила на работа, да изтеглят кредити и да се усмихват повече по улиците, понеже всеки мълчи и е свел глава и е притеснен, чудят се как да пекат метките и да изкарат метките. Затова ще бъда много щастлива, ако нещо си оправя, няма толкова съмнително. За какво съм загрижена? Загрижена съм за бъдещето. Дали ще успея да завърша, да следвам, загрижена съм да имам мир към земята и разбирателство между хората. Ако има любов между хората и положението ще се оправи, да няма завист, предлюдие, а всички хора да се помагат и да се обичат и няма да се намеча за хаос, защото любовта е в списъка. Загрижена съм към хората.
помагат един на друг да живеят. Казвам, ако не можеш да помогнеш на теб, поне не можеш. Така, някой ако иска нещо да я пита. Кой номер? 19. Хайде, да заповядайте. Вие ли искате? Добре, хайде, да. Абе караме по дрец, както си. Нека, е така ще караме, както ще седем. Така караме. Хайде. Има два пиза. Различни са вътрешните. Вършното да винаги мога да променя. Вътрешното израстване има по-трудно от колко преминаване. Тук вече различа самата мен. Дали наистина иска да променя и просто бездействието да говоря. Аз лично за самата себе си се поставям някакви дълго отношение към другите хора. Изпитвам дълго да поздравя отсрещен приятен човек, който минава. Изпитвам дълго да уважавам ближните си и да ги карам да се вникват. Държа се така с другите, както желаете да се държат с мен. Аз съм оптимистично строен човек, старайки се да виждам всичко по силно. Харесвам истински щастливки по цяло на хората. Харесвам прекрасните разнообразия от цветове. Харесвам и виждам, което са ми зарени по-общо. Може ли стана въпрос? Да. Ти каза, че обичаш да виждаш по лицата на хората, т.е. истински усмивки. Как може да разбереш, че една усмивка е истинска? Да, аз само видях какво разбирам. Една усмивка е истинска. Ами аз... Талант, да. Най-истинска усмивка, тя ще е... Просто ще се лечи в очите, да ме говорим. А вършите са просто някакви. Така, кой номер? Кой желая друг? Хайде от тук караме, нали? Никто няма да чете. Кое? Кои са изгореш? Старите, ако не сте ги чели. Може да бъда вижен. Аз съм сега съм да може да продължи някакво едно да се интересно от себе си. Стига да имам желание и силна воля. Така че към един час сега си на нашата рестава, почито се ставаме. Какво съм дължен да правя? Кога съм дължен да направя нещо? Или го прави независимо от това да е това смен, да се осъжим за държава да направя правилни избор, като някакъв му решим да видя, бе да това, което е по-избърно, а не това, което е по-избърно. Наречено е това, което създава чови приятни емоции и други. Когато те са нещо, едно ми това е единство, а да не беше едва и трябва да се върши. Какво обичам? Да обичам, но трябва да търсим нещо и си силно държава си, да се следи това, да е това, което обичам. Ако човек не обича, трябва да се стесни и не може да отидам живота. Аз тяло не съм. Тялото и душата ми са неразделени. Чрез тялото мога да изразя душата си. Чрез него аз се отличавам от другите хора, да се различават си по характер, когато разглеждаме цялото нещата като цяло, така се различавам от другите хора. Така, дайте нещо. И нещо. Аз лично смисъл. Като мен човек е нещо, като е свободен и се уважава както другите, така и себе си. И това аз оценявам като личност, като искам да бъда. Какво ти искам да бъда през живота си, аз приема да постигам себе си, естествено, че имам да се видим неща. Има някакъв пълно се постига, като надежда на това да поверявам през надежда на мирата сега. Какво искам да бъда си? Не мога да знам какво да ми се случи в бъдеще, но мога да мечтая и да се стремя към това, което искам да ми се случи. Искам най-вече да бъда с семейство и приятелици, а дълго ще бъда към себе си. За какво съм загрижен? Всеки човек полага грижи за себе си. Как се чувствам зависи от това, какви грижи полагам на себе си и кога се старая да си грижа добре, да се чувствам колко за мен това. Така, не знам, все още не можем май да се разберем какво точно се иска от вас. Не кратки съчинения, отговори на тия въпроси се искат, а занимание с оня текст, който е там и търсене на най-съществени моменти според вашето
до някъде е развита способността ви да схващате смисъла. Философия се изучава, в случая етика, за да тая своя способност да разбирате смисъла, да я усъвършенствате. Все по-дълбок смисъл да намирате. Затова единствената ви работа сега е четене на философски текст, опити да го проумееш, да откриеш нещо важно, да го асимилираш и след това по свой начин да го кажеш. Нали? Имам чувството, че вие пренебрегнахте вече. Не знам, може би ви е много трудно да четете такива текстове. Не разбирате сигурно. Щом сте прибегнали до това нещо да си съчинявате кратки отговори, които обаче тук звучат, знаете ли как звучат? Така... Да. Един път ми казахте, че тези текстове, които са написани в... Те въвеждат проблеми. Да, и трябва да ви да и трябва да отговорим на самия въпрос, който е написан. Точно така, да. Не да го преразказвам. Не, разбира се. Аз не казах да го преразказвам. Ама сега това, където... Търсите съществени... Така. Нашия гледна точка, това пак не ще помагало. Не. Извод. Значи по първа точка имам примерно два извода. С едно изречение си ги съобщавам. Значи как се е пречупило всичкото това през твоето съзнание и в крайна сметка ти в извода казваш своето убеждение. Не преразказваш какво пише там. Нали? Наистина е по-особена тази задача. Обаче трябва вече крайно време да привиквате. Защото ще ви става все по-трудно. До година ще учите философия още по-трудна. Там се четат още по-сложни текстове. Моля? Философия на правото. И тя... Кой номер сте? Така, хайде... Две точки ти слагам за двете. Дайте. Да. Добре. Някой иска ли нещо да го пита или да обсъдиме накратко неговите отговори? Ако така искате нещо да кажете, как ви прозвучаха неговите отговори? Така, кой номер сте? Пети. Хайде сега от тук ли продължаваме? То тук продължаваме. Новите чети, да. Пет. Аз не съм сега. Аз не съм сега. Аз не съм сега.
но трябва да е респонденция. И смятам, че за да бъда харесвам, трябва да получавам някакво отбиране на задоволява първото чувство. Който ми да бъда пресред, и смятам, че съм се опитвал и за желанието, и в крайна сметка съм се справил. За всяко силно желание, аз си определям, че следващо и трябва да се мога постигна, че си това ли? Някой, ако иска нещо да каже, кой номер казахте? Пети. Хайде друг, който... Да, давайте. Аз съм... Давайте. Аз лично. Аз съм лично, защото съм различен от други човек. Когато е индивидуално си това, че няма такъв момент да какъв искам да бъда? Искам да бъда това, което съм. Това, което се още не съм. Искам това, което нямам и състоянието ми, за да може за бъдеще да бъда това, което съм пожелал и това, което искам. Какво искам да бъда? Искам да бъда това, което ще се случи. Да мога свободно да развивам пътя си, а не да го предначертая. Да не живея в план, а живота си да бъде нищите изминали. За какво съм загрижен? Загрижен съм за мен и моето бъдеще. Винаги имам грижи, защото съм човек и чувствам. Това ли? Да, питайте. Той каза, че иска да бъде това, което ще се случи. Смисъл? Не, какво е случи. Това, което съм и това, което все още не съм. Не, не, и след това имаш едно друго изречение. А си си го задава това. Искам това, което нямам и си стремя към него. Друго изречение. Искам да бъде, а не да бъда. Добре, искаш да бъде това, което ще се случи. Тоест, така, значи се е примирил със съдбата, каквото му се случи, е така. Не, не, я знам за нещо. Как се наричат тия хора, които са се така примирили пред съдбата и смятат, че не могат да изменят? Как? Фаталисти. Имаше това в началото. Фатализъм. Фатализъм, да. Нравствените принципи, там имаше фатализъм. Кой номер? Защо пишеш на лист? Нямаш ли цвета? Не, съм направил с кратка. А само откъс на лист. Откъс на лист от кратката? Ага, кой номер? 29. Така, хайде чето ти вие. Кой не е? 29, а казах, че сте писали точно сега, 28. Да, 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 грешка. Вече е по една точка. Ей, кой е 28? Аз! Е, господи! Да, дай стой. Тук го стоя. Така, давайте нататък. Иска ли нека? Да, да. То ние няма да имаме никакво време. То минаха час. Докъде стигне? И то ние два часа, където не сме говорили нищо. Е, сега ще разбира, че стигне, има ли. Съвестта е тази, която ни казва да изпълним да бъдем
Аз харесвам нещо, след като го разгледам внимателно, след като го видя всички страни. В повечето случаи харесвам неща според настроението в момента. Според моето настроение в момента. Според мен не можеш да обичаш нещо без да го познаваш. Всеки човек трябва да е способен да обича, защото когато човек обича, той се чувства по-пълноценен. Според мен, аз не съм тяло, аз съм душа и разум, защото за мен те са по-важни, аз давам предимство на нуждите на моята душа и разум. Това са заминали. Това са заминали. За днес няма. Но имам да моите ги читаш. Да, и тях да. Аз лично си, според мен човек може да се нарече лично, когато има усещането, че е свободен, различен от другите, че притежава увереност. За мен аз мога да бъда личност, защото мога да съм различен от другите и съм уверен в себе си в това, което правя. Какъв искам да бъда? Аз искам да бъда човек, който хората уважават и от тези, които не се спират пред никаква трудност, пред пътя, който води до целта на живота. Какво искам да бъде? Искам, когато се върна назад, да виждам, че съм постигнал целта на живота си или поне в пътя към нея. За какво съм загрижен? Аз съм загрижен за себе си, за моето бъдеще и за хората, които ме обичат и уважават. Някой иска ли да го пита? Не. Казваш там, че искаш хората да те уважават. Всички хора да те уважават. Искаш ли само някои хора? Иска да ме уважават хората, които разчитат на мен и мислят, че мога да постигна нещо, с което аз мога да помогна или да помогна на някой. Какво е номер? 24. Хайде следващия там, кой ще чете? Вървим така. 24. Да. Да, давайте. Мога ли да бъде различен? Не само да бъде различен, но и аз съм всеки е. На земята няма еднакви хора, всеки има своите съжаления, което може да няма остане. Какво съм дължен да правя? Аз не съм дължен да правя нищо, никой не може да задължи да живея с даден начин. Аз мога само да преценя кое е най-важното и най-доброто за мен и да го спазвам. Мога да приемам съвети, но не и заповеди. Какво харесвам? Какво харесвам зависи от много неща. Зависи от сферата на предмета на харесване, от целта и да харесваме. Не мога да кажа какво харесвам, но когато видя нещо друго, кое не мога да кажа какво ми харесва. Какво обичам? Какво обичам? Според мен е подобно на какво харесвам, но в случай трябва да харесвам нещо, да го опознае и тогава мога да го дефигна. Аз тяло ли съм? Аз съм дух, душа и тяло. Бях само тяло, сега нямаше да има откъде да бъдат тези думи, които пише в момента. Нарушаването на приятелството на духа, душата и тялото, което ще ми се говорите ми. Аз лично виждам, според мен всеки е личност. Някои по-добри, други по-лоши, но всички сме личности, всеки, който е жив личност. Какво искам да бъда? Какъв искам да бъда? Аз искам да бъда добър човек, колкото и клише да го звучи. Искам да бъда успешен и да извърша тези живота. Какво искам да бъда? Искам преди всичко да бъда човек и след това ще се избирам какъв човек да бъда и да живея с моите мечтите си. За какво съм загрижен? Загрижен съм за себе си, а не само. Загрижен съм за приятелите си и за моите близки. Така, иска ли някой нещо да го опита? Да. Може ли това да прочетеш малко сега и какво срещаш малко по-добре? Това, което харесвам, зависи от много неща, зависи от сферата на предмета на харесване, от света и въобще харесване. Не мога да кажа какво харесвам, но когато видя нещо на улицата, кое не мога да кажа това ми харесва. Това не е за да ги мога сега. Така. Шести. Миналия път не ги ли четохте тия твоя? Господин, не е път само трима, четирима човека. Добре. Хайде, следващия тук, да. Аз съм мислото, защото съм различен от другите. Имам собствено мислите и мога да се определя какво ми кажа човек. Искам да бъда по цяло и добър човек, което ми трябва да прави хората около себе си щастливи и като говори назад да ви взема от места на минал. Искам хората да са щастливи и добре. Искам да съм съвсем мечтите си и най-малко съм на път да ги осъществя.
Закривам се за семейството си, за бъдещето си и за приятелството си. Към семейството винаги ще е на първо място. Така. Кой номер сте? Давайте сега нататък. Старите изгуби сме. Че си ги чел. Ако не си ги чел, да ви. Готов ли съм да бъда различен? Да. Това точно казвам, готов ли съм да се променя, а не да се откроявам от другите. Мога да бъда всеки, важно е да избера това, което аз искам, а не това, което другите искат да видят. Да изберат 1000 възможности, точно тази, която е правилният път. Дължен ли? Аз не съм дължен на никого. Мога да бъда дължен... Мога да бъда дължен само ако аз самият го искам и знам, че трябва да е така. Никой не може да ме накара да правя нещо, ако аз самият не съм го осъзнал, преосмислил и не съм взел правилното решение. Какво харесвам? Мога да харесвам голяма част от нещата, които ни заобикалят. Важното е как гледаш над нещата, в какво възприение си и как и коя тяхна част виждаш. Грозното може да ми се стори хубаво, ако съм в настроение и забравя за всички минуси, като се загледам през силата му част, колкото и миниатурна да е тя. Обичаме много силна дума. Тя е свръх степента след харесване. За да кажем, че обичам нещо, ние трябва да сме го обикнали, да живеем с него, да се примиряваме с всичките му недостатъци. Стига не, да си готов да се жертва за него, да имаш нужда от него, да те действа като наркотик и да забълва всяка твоя празнина. Това са ми старите. Започваме с новите. Давайте новите. За да бъда личност, трябва да усещам това чувство на самостоятелност. За да бъда откроен от другите, трябва да съм личност със своите проблеми и начина на тяхното решаване. Да владея емоциите си и да контролирам живота си. Не да се интересувам от другите и да прехвърлям целият товар върху техния гръб. Аз съм човек със своята несъвършенственост и недообработеност. Аз имам положителни и отрицателни качества, но не трябва да се променям заради други. Трябва да следвам целите и мечтите си без значение колко невъзможно изглежда. Основно хората да продължават да бъдат свободни, да следват усилията си и да слушат сърцето си. Трябва хората да се разбират помежду си и да градат взаимно света, в който искат да живеят. Така, кой номер сте? 28. Така, хайде, следващи. 28. 28 каза. Така, давайте. Не мога да определя, не мога да определя дали съм личност, но определено се усещам като такава. Според мен трябва да бъда различен, самостоятелно да взем решение и сам да отговарям за последиците, били те добри или лоши. Не искам да разчитам на други, не искам техните грешки да бъдат мои или моите техни. Затова според мен съм самостоятелна личност, която уважава себе си. Преди всичко, трябва да бъда човек със своите положителни и отрицателни качества, но за себе си аз смятам да бъда преуспял независимо в каква област. Не трябва да се отказвам, нито да се предавам, а да преследвам целите, които съм си поставил. И най-вече да имам вяра в себе си. Искам всички хора на тази земя да се чувстват свободни, защото свободният човек мисли позитивно. Това са хората, които могат да мечтаят и да мислят за своето бъдеще. Загрижен съм за моето съществуване. Съществувам ли, аз трябва да живея. Живея ли, неименуемо трябва да имам грижи. На тях дължа своите успехи, защото те приканват стремежа към това. Затова винаги трябва да бъда съпъсван от тях. Да. Оле! Не, аз съм казнен. Да, какво ти прочета и последното изречение. Според мен съм самостоятелна личност, която уважава себе си. Аз тълкувам по време на... Нали, на... Докато го пише... 21. 21. Да, 21. Давайте. Да. Хайде да чуем. Както
ако ние така ще кажем, ние имаме право да променим собствено на живота си, но в момента, когато които са нашите желания, ще бъдем много смислено от тях. Какво се дължим да правят, хора имаме право да избираме да са дължни, да правим нещо, да или не. Ако се живеем като нормалните и добре, това се дължим да спазваме общо взетите правила на живота, писаните и написаните закони, че не трябва да губим своята индивидуалност. Какво харесва? Всеки човек харесва различни неща, никой не връща главата със силата, стига да има очи за него. Има неща, които тук по-ги харесвам, има и такива, за които не. Ще имам повече време, за да харесвам и да взимам хубави, а даже за мен трябва да взема това, че намеря някой, който да учне нещо да си или не. Ако обичам, обичам чувството, което осмисля живота, обичам тази, която ми дава спокойно на дата да бъда напред, за да бъда колко неща съм способен да обичам още. Всеки човек се способен да обича, да душите на най заговорените проблеми на чат, която е съседна на обич. И там бъде това, което аз тяло съм, тялото е носител на моето аз. Тялото е стало дошло на състояние на човека, душата ми годува, най-често е този обект, по който тя съм става тялото. Недоусловна храна, научна какво. Но не трябва да забравяме, че те са взели незаменими на постоянна симбиоза. Тялото е болно, душата не може да е здрава и свободна и обратно. Ако има проблем, когато има душевно страдание, тялото и не. Така. А за днешното имаш? Така, кой е номер? 10? 10. Така, давайте тук искали някакво. Да, седми сега. Какво искам? Аз искам това, което е реално. Искам да се развия, да живея живота си по възможност да прия някакви. Мога ли да бъда различен? Аз не мога да се променя хора, но мога да се променя само да чешне си ви. Но не е характер. Аз съм такъв, какъвто съм с всички много качества и недостатъци. Какво съм дължен да правя? Аз съм дължен да правя всичко възможно да се постигна мечтите си. Какво харесвам? Харесвам да съм с моите приятели и да прекарвам време с тях. Какво обичам? Аз съм българ, че обичам моя родство, че чрез свои свободи. Аз нямам. Какво казва последното ми? Какво обичам и след това другите? Ще съществувам така. Защо мислиш, че може да се получи само звънка от вътре или може? Не, защо? Аз съм се съвсем. Да. Само тази обяд ли ви харесваш или други неща? Си няма да споменеш нещо. Да, ей, има още въпрос. Първият въпрос беше, мога ли да бъда различен? А ти го говориш, но мога ли да се променя? Абсолютно не това. Съндапен! Ей, ама май той е прав, като е разбрал. Защото... Не просто... Дава това обижда, случи. Чакайте. Не просто защото пише, а това, че ние сме различни като индивиди, това е нещо, което си се разбира само себе си. Нали? И когато се казва, аз мога ли да бъда различен, се няма предвид това да бъда различен от другите, а различен прямо самия себе си, т.е. да ставам нов. Т.е. да се променям. Ето той е, значи, прав. Е. Да. Не, да бъде различен, малко подвеждащо да бъде, виждате, те се хващат, че капане. Ние, че сме различни. От друга страна има един такъв момент, много важен. Ние, че сме различни, различни сме, но някои хора се страхуват от различията си с другите хора, нали? И с мнозинството. И се опитват да бъдат като мнозинството. И това се нарича, как се нарича? По психология го учихме. Когато се потискаш своите различия, опитваш се да бъдеш като мнозинството. Конформизъм. Конформизъм, точно. Я да му сложа една точка, нали?
Кажи, кой номер? Право, Сърж. Една точка за Сърж. 25. Те, що няма до този момент? Що не пише, че ти работи? Кой номер? Така, кой друг искаше? Чакай, бе! Новите? Хайде, четвърти новите. Не те слушат, чакай малко. Удари по това да започна да ти чуя. Не, не слушай, ти сега, човек. Аз лично смятам, че всеки човек е една локална личност, както и аз. Какъв искам да бъда? Искам да съм успял от живота. Какво искам да бъде? Искам моето бъдеще да протече в ефа днес. За какво съм загрижен? Загрижен съм за всичко, което съм загрижен, което съм загрижен. Така, добре. Хайде, следващия там. Давид. Да. А почвам от тази проблема, извинете. Да. Всеки човек е различен. Ако мене ми се отражда, ако смъртта, както е... Ей, ти що си през одевене с прочете? Да не вземе нечия тетрадка и сега да ме изгледа. Не, моето си е дала да ви се и ти може да си я дал одеве на някой, сега пък ти си я четеш. Не, това е момент. И сега ме изпробва дали аз ще загрея, дали съм. Може да си ти тук му е добро прави. Ема следа ми сега, че ти дали си. Дали ти слушай? Ми тетрадката му е била съседа и не може да я прехвърли веднага. А то, това е. Ами ви сега ще чуете, господин. Хайде, да. Според мен съвестта е тази, която ми казва да не изпълним обикновени, да не беше в определен момент. Всеки човек харесва различни неща. Аз харесвам нещо, защото го познаят добре. Според мен не може да обичаш едно нещо, без да го познаеш. Според мен, за да е пълноценен човек, трябва да е способен да обича. Аз мога да се наказява, защото давам предимство на нуждите на моето тяло. Които се замислям и за какво съм загрижен. Аз съм загрижен за себе си, за моето бъдеще и за хората, които ме обичат и уважават. Така, това са старите, не? Да. Не, прочетаха. А, новите, да. Добре. Някой иска ли да го пита нещо? Какво означава, как разбираш това, един човек да смята себе си за естет? И ти самия, можеш ли? Ей, обърках те ме. Естетика идва от естет. Да. Естет, не естетичен, той и така може. Да бъдеш естет, какво знаеш? Вие пастет ли го чувате? Може се каквото си мисли го чуваме. Защото ти говориш там така, че аз си помислих, че си естет. Аз сега обясни, естет ли си, не си. Какво значи естет? Естетика какво е? Ами вие знаете ли? То всички го знаят. Аз питам нещо толкова просто, че всички го знаят, но някой трябва да го каже. Някой, ако друг желая, ето е затруднен. Можеш ли да кажеш за себе си, че си ценител на красотата? Какво значи естет? Естетика? Обичаш естетството? Не, не, естетика. Естетика. Обичаш изкуството? Да, обичаш изкуството. Обичат, да, естетите хора. Но... Вижте, естетика идва от една гръцка дума. Естетика значи сетивно възприеман. Значи он, който се впечатлява от неща, които с очите може да ги възприеме,
не с ръцете толкова, нали? Само с очите, е съвършенни форми и така нататък. И тук вече по тази линия ценители на красивите неща са... Кой номер? Вижте,